Здравейте хора, аз съм Еврибос и както ви обещах, че следващия клип, демек този, ще бъде с товар, с новият камион, по-точно Скания. Само да видя къде се взимаха тия ремер. О, аз къде съм, бе? Всъщност аз къде съм? Сега ще видим. Ага. Тук сме. Ето там. Мисля, че камиона ще, както е без ремерке бърз, така и с ремеркето ще е бърз. Ще направим някакъв по-малък курс. Този, сигурно, Милано. Това не е чак толкова тежко, но все пак. Много съм мразил такъв, примерно като този моя камион, толкова е висок, а такова ниско ремерке. Като видя някой камион, направо не знам. Но ето, че сега и аз ще се наложи да карам така. Аз закачих. Добре. Да тръгваме. Чакайте, откъде е изхода? Ага. Мигач. Както виждате е бърз. Все още. Чакай. Добре, аз ще заобиколя. Да зареда гориво. Чакай. По-лесно ще да обърна, ама... По-преко ще е да обърна, ама... Мен не ми се обръщам. Трябва да се удрам. Аз не искам да се удрам. Вижте ремеркето колко по-ниско от нашия тир. Много по-ниско. Добре, това зареждане ще ни забави. Хора, ако клипа стане на части, съжалявам много. А и понеже интернета ми е слаб и клип сигурно 6 минути се качва 2 часа при мен. Трябва да оставя телефона да седи 2 часа, аз не мога да го оставя. Винаги трябва да ръчкам в него. Свикнал съм. И добре, стигнахме до бенза. Така. Че не виждам. Не. Добре. Точно. Много ме кефи като запали. Ето, чуйте го. Добре. Остана. На фърц бързо. Къде отиде, бе? Басо сега къде излиза? Не знам, не ме предстои излизам от тук. Така е. Оп. Давай. Какво стана, бе? Добре. Не беше задължително, препоръчително. Но айде, излезахме. Аз какво съм натоварен? Какво? Flatbed пише нещо. Не знам. Аре тебе, мродите. Доста бързо набира. И с товар и без товар. Без товар е малко по-бърз. То нормално.
Но изтовар не е лош. Вижте го. Този... Чак, камери. Този сигурно с товар може да вдигне 130, не знам колко километра, но е над 130 км може да я дигне. Аз с Соня май съм дигал някъде, когато правих курсовете сам, уния 3-те курса, съм дигал 200... Не, чакай бе, колко бех дигал? Аз път 200. 125 некъде бех дигнал. 100 сигурно ще надмина 130. Понеже играех преди много време и бях с друг телефон и нещо ми се бъгна и се изтри играта. Бех купил последния камион, онзи големия с големата кабина, не знам как се казваха тия. И имах още други камиони, бех взел едно Рено. Какво бех взел още? И Таскания ги бех взел. Но беше преди много време, не си ги спомня. Аз даже, ако се върнете в предните клипове, ще видите, че се обърках. Казах, че тя е в черно, защото ги бех направил черна преди. Аз сега мога да ги направя. Ако ми остане време, ще ги бладисам набързо. След като направя курс, чай да видим докъде сме нива. Видим колко остава. Ние сме тук, ще остане време, добре. Побързаме малко. Имам 19 000, понеже правих. Бех останал с даже минус $5. Защото блъсках коли, ми ги отнемах, даже минус. И после правих още един курс с тира. Не го показах първия курс с рембакето. Та взех 19 бона. Аре, мърде, бе. Глей. Ще ме накара се блъсна само. За малко кабината да се докосне от табелите. What the fuck? Добре, мила. Не спирай толкова резко, е цървул. Спих се, бе. Малко това време ръка се клати, като сигурно ще падне. Добре. Къде е това, бе? Така. Така е по-удобно. То ме изпревари. Сега ще го изпреваря аз. Понеже моят тир е много по-мощен от него. Неговият. Чао, чао! Подминах го като цивката си. С извинение. Добре, стана вече 9 минути този клип. Ще го бойдисаме, ще има време. Даже не знам колко струва и боят. Може да му... не, камери! Отнехме пари. Минус 500. Много късно ги видях. Не бе, не знам, имам ли мигач. В принцип не съм запознат много с тези умнаци. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Хайде! Само се бавя за някакви простоти. Ограничението с 30, аз карам с 40. Добре.
Добре, понеже не ми се паркирва назад, имаме време, ще направим директно така. Хоп. И получаваме 3576. Добре, да ходим бързо да владисаме камиона. Чай, че сега тук трябва да обърна, понеже не може да се завия много резко. Къде е, бе? Ето. Добре. Газ. Газ. Набирай бързо. Ома, ние къде... Май. Аз съм много тъп, бе, човек. Аз директно тук от паузата се уводисвам, чакайте. Тук май беше. Ето го. 1200. Сега ще го направя, бе. Хоп. И то. Ето го и нашият нови камион. Да го видим как изглежда. О, газата. И това е машина. Добре, че да видим дали има нещо да му направим друго. Набързо. Искам по принцип тук да сложа такива работи, защото е грозно. Така по-як. Добре. Сме на нещо от гумите, това. Като минале ще го направи. Минале ми беше такива гуми. Да, яке. Да, така. И на тези гуми също ще сложа такива. Да видим отзад. Да, така си. Какво да му сложа още? Тук, какво се слага? Това ще е много супер яко. Това или това. Мен това ми харесва, но няма смисъл за такива работи, само си харча парите. Антената може да му сложа. Тук какво се слага? На такова. Няма смисъл, това грозно. Да му сложа аспух. Тези. Добре. Това беше, няма да харча повече пари. Ето го нашият камион. Вижте, това са били. Я видя как свети. Так. А това свети ли сега като накъси? Да, и като накъси свети, само че като направя на дълги още по-силно. Да. Ще им помага. Добре. Хубаво стана камиона. Това ще е от днес, приятели. Другият клип най-вероятно ще е на бус симулатор. И чао!